Готово. Прекрасен материал за 10 часа и 12 минути сутринта. Идеално! Еми, тъмън да се образоват младите. Втора смяна още не е тръгнала за училище. Да чуем каква е наградата за победителката. Ще подариме един чисто нов бюст. Е, поне е чисто нов, не е втора гърда. Но да разберем и коя е късметлийката, която ще се окичи с този чисто нов бюст. Това е Вивиан Костова. Честито. Честито. Все по-високо се изкачва Вивиан. А започва с едни такива плахи пернишки интервюта. Нека си припомня. Много обичаме, когато сме изморени вкъщи, вечер, да запалиме свещи, да отидем в джакузито, което е вкъщи. И да разширите джакузито, че вътре вече ще плува... Един чисто нов бюст. Хоп, хоп и готово! Както се казва... На печелившите, честито! А кой спечели вашите гласове в класацията, господар на седмицата, ще разберем сега!